разговаряме с президентът на ОФК Несебър Недялко Москов. Господин Москов, първа тренировка за отбора вече в професионалния футбол. Кои са новите? Готови ли напълно програмата? Чакате ли още футболисти? Еми, новите са към днешна дата. Пламен Димов, вече който го обявихме, Димитър Балинов, Виктор Янев и Пепеляшев. Пламен Пепеляшев, вратар от Лудогорец. Идва при отстъпения от Лудогорец до края на годината, за което съм благодарен, че бързо съобщи това трансфер и максимално коректно подходиха Лудогорец към нас и още един път да им благодаря, че за това, че ни преотстъпиха толкова добър вратар. Как ще протече подготовката? Подготовката изцяло протича тук, на наша земя. Имаме и Рабда, и Несебър, и имаме и два изкуствени терена, които могат да ги ползваме при по-лоши условия, каквито бяха днеска. Имаме и 6 контроли, също мисля, че добри отбори. Предстои да влезе в някакъв дребен лагер, когато тренираме дворазови тренировки, да може да обядват и да почиват тук на нашата база. Това е горе-долу. Чакат ли се нови играчи? Да, чакаме още нови футболисти. Търсим на два поста футболисти. Крило ни трябва задължително и един вътрешен халф ни трябва задължително. Вие се обявихте против този формат на Б група. Най-вече говорим за броя отбори. Еми да, обявих се не за броя на отбори. За разстоянието, което пътува нашия клуб, защото нашия клуб е най-ощетен заедно с Фратрия и Добричо от този формат. Първото, което за мен са прекалено много 20 отбора и мисля, че по този начин са дигне нивото на футбола. За мен една втора лига от 16 отбора с 4 изпадащи, с 2 влияещи и 1 бараж ще направи много по-интересна, отколкото е била до сега. Както знаете, миналата година видяхте какво стана последните кръгове. Имаше доста изненадващи резултати. Сега с 20 отбора всеки по същия начин ще бъде. Мисля, че 16 отбора ще бъде по-конкурентна, всеки ще трепери до последния кръг или в другия вариант беше да я разделят на две групи. Но така са решили. Ние сме твърди да се съобразяваме. Бяхме един жребий, аз изказах моето мнение. Но хората, които управляват футбола, те решават към нещата. Гарантиран ли е бюджета на клуба? Чисто финансово осигурен ли? Да, не мога да кажа на 100%, но правя всичко възможно. Тук е момента да кажа, че вчера подписахме договор с нов спонсор, който не е нов, стар спонсор, просто увеличи спонсор към нашия отбор. Искам да благодаря на господин Бушнаков и на господин Мартин Бушнаков за това, че подадаха ръка за пореден път към отбора. Мастерхаус вече стои на фанелките на клуба. Една голяма помощ ни дадаха, една сигурност за мен и спокойствие. Мисля, че това, което направиха, може само да им адмирация към тях. Логично да питам за амбициите, макар че отново се завършва отбора в втория ешелон, но все пак. Амбициите са да запазим на. След като сега сме влязли, не могат да бъдат други, освен да запазим групата. Групата ще е много отбори. Изтегли са програмата. Програмата, както е добра, както всички казаха с Демия за Несебър, мисля, че е лоша. Ако ние си победим тези домакински мачове, които важните, ще стане лоша ситуация за нас. Затова, че по най-бързия начин трябва да успеем да се настроим във втора лига, съвсем друго ниво. Аз сега им казах на момчетата, там предстоят доста мачове. Такива, които изиграхме 5-6 в Б група, там ни предстоят 19 такива. Всеки мач трябва да се борим, да играем добре, да се раздаваме на 100%. И ако може да запазим мястото си в групата, ще е най-доброто нещо за първа година. Все пак и бюджета ни, както ви казах, не е много от най-високите. Но правя и в момента не съм спирал да работя, да търся спонсори. Вчера вече се разбрахме, както ви казах, с един спонсор. Сега преговаряме с други. Мисля, че са ми подали ръка. Общината и тя ще подаде ръка, не се съмнява в това нещо, както го е правила винаги. Има една сигурност, всички момчета, щом остават в клуба. Разделихме само с такива, които работят и не могат да тренират. Всички други остават. Значи са щастливи, значи всичко е наред към днешна дата. Успех! Мерси!